Добър ден! Днеска сме на гости на Николай Господинов с прякор Джалито, за да изясним един въпрос относно айтоските рогати гълъби, които някои наричаха карнобатски, някои татарски. Искаме да разберем каква е истината. Кажете ни кога за първи път почнахте да ги създавате като порода? Те са почнати от 64-та година. 64-та? 64-та година. Не от мен. А тук в Айтос пак? Да, влезе са от Димитровград. Един чих Мави. От Мави са направени. Бубеца единия са буби, остава единия. Да. И нашите там баховски да решават, да се ни местят. С бургаски местни. Айдушки местни. Да, те пак като гонеш. Да. С стойки, местни гълъби. Да. И аз бях малък тогава още. Така играех, тони, с време, те се да валят мустаци. Това беше 66-та, 7-та и 8-та година. Аз там играех и ми харесаха. Обаче тях никой не ги повлияваше. Вие дигахте ли ги, иначе на въртени как бе? От до падаха. За въртени ги гледах? Да. Или за стойки как? Те не ги гледаха, те си играха местни гълъби и те изгледаха между другото изгледаха. Просто решихте местни гълъби с стойки. Да, те бяха местни. С мавиите. И то се навари качулати, мавията, пъсте такива. И всеки валяха много и се пъснаха да гледам, а никой те не отделяше. Никой не отделяше. Тя станаше 7 клас, 6-7 клас станах. Гледам там имаше и Бобо, валяна. Иван се урваха. И те имаха. И те взеха. Хвърля глава въгър, на чуга той пада. Върти се от ръка. Той го хвърля и той пада, въобще не може да хвърчи. Върти се, на място се завърши. Да. Казва, бати, Оля, дай ми като глава, той не го дава. Той ще взема. Дава му един чих, чуваци, червени, местни моли, взел. За един гълъб. Да, така си го казвам. Остакат. 5-6 това бях. Отивам при Голово, а това, и той има чих дърти и млади. Кой го? Голобарен. Там на Васил Левски, На аз Левски знам. беше, да, Рошеве был. Да, знам. Там играе, и вика, Владо, дай ни пиета. Той вика, няма. Айва, дай 15 човека ще дам. Ама те не са така с Рошеве хубави, но паски така. Да, значи началото само с мустаци. Да. Пускали. Или кашулаците, или мустаци. Да, то значи от мавията разпада на качулки само и на... Да. И взех от него личив, Иван взех и отидах пак, долу пак по съболя, взех му и дърсите му взех. Пак тук ги взех. И събрах се вкъщи, той чу пак нямаше и взех. И постепенно избиха робчета хубави. Да. От мустаци. Мустаци да ги почнам, аз ги отделях. Отделяме, аз вдигах вниз, падах и виж няма. Какво виж прави 3 пъти, знам, че е паднал. Повече няма. 3-4 пъти. Иначе като фигура какви са били? Смисъл, защото сега вече взеха ги правят на широки опашки. Няма, средни. Тясни опашки как? Тясни опашки. Средна местна гълъб. Средна опашка, широчина, човката. Средна, няма тежък гълъб. Говоря, по 6 часа върчаха. По 6 часа върчаха? Аз отивам на училище, се варям с тях от масата, дигам ги и носи, вече казвам. И събрах ги аз от там. То пипи ги гледа. Полека ги направя. След това вкарвахте ли пак мави или не? Не. Защото има една теория, аз съм чувал за жена ви, че от кой края? Оттам сте докарали... Аз съм докарал дори дори. Какви гълъби? Каже. И пиерите се направяха, аз ги отделих. Значи аз точно си ги продел, аз. Ама аз ги събрах. Да. Няма значение, вие сте участвали. Те бяха 100 човека, едно, други, нали? Да. Аз си ги събрах. Ги направях почив. Бяха да варят швачивка. От до, падаше. Карнобатива ще имам познавам. Нещо от Карнобат? Участие имат ли? Не. Няма. Татарите нещо? Няма такива номера. Само
Само имаше от Бургас, имаше и Ботела. От Бургас. Да, Ботела, който да караха Бенчо. Бенчо от къде? От Карнобат? Бургас. От Бургас. Бояджията, той почина. И имаше един запитан мъка. Там той беше мъчен. И той стиси да ми купува. А да ме доса, и го заклах. Два чифта ги заклах. Бе, Така, виж, само ищи го. Майка ни със съди, бях в школа за човек беше. Аз не гледах, ти ги заклах. Викам, гледай, че няма да ги почва. И си оставях чифта. И дадах се на един приятел. Нещо извинението. значи първо чувство белината. Аз влязах в школа, казармата и тези пъхни на мамата. Ама цяло изчезнаха. Цяло. Обаче аз се върнах от казармата, Да. женя се, води, някак няма никъде да бъде. Обаче и така да се обажда, мали доктора. От тази с вас доктора. Да. Той ги съхранил, да? Не, един боежи от поделението носи една гълъбка. Аз не бях дал на поделението. А някаква дали. Превелик. През войниците. И тя хвана там, тя пада един такова. Един бидон с суха боя така. Мачо, с Да. вода. И вода се жил цялата червена. Пак е че бяла пред. Бяла. И баби ми обажда ела нещо каквото да ви обажда. Чувам да пили колко внука ми, бяла рогата. Бе, ма с хубаво рокче, или? Или само мустаката? Ама рокче. Чуд къде има? На ето майка, имам бяла косачка. Кой имаш такива? И пастари като чулат. Качулат гълъб, с Да. качулат го взеш. Да. Той виж колко внука ми. Давай пипто на тук. Аз го взех тук за нея. Той беше малко, задно храниш на ръка. Бе, Кара го аз, да отивам, да се отивам. Към Киро, аз стои. валя. Давай викам. Давай викам и женската. Взе женската. И почна да кажа на мъжки. От сонното е да му развика. Ай ще викам нещо. Един лош чувал. Един бял с мустачка. А той е бил на Бенчо Мурка. Пак от твоите нови, ще ли? Не знам. Мой, не знам. Не. То беше по-хрова човка. Не беше него. Горът богаше, той имах мустачка сега. Да. Взел го, аз направи чисто от бялата. Взеха да валят. Всичко на земята и рогата. Падат. Отдолу. Пилят. Значи женската си да помина, мъжката да помина, еят се, опушита. Тук до отговаря, като да се земята. Бе, И там направих девици. Но и те са така. Значи загубих ги и пак направих. Ти коя година долу е? След казармата. И става 82 година. Значи имат кашорка. Мъжкият къв не го знам. Нали? За това Да. бялото, мъжкото, къв не знам. На те направих девици. Да. А пък лимоновите, как ги направих? Всяки дойше за девици. Като женя отива в Видин. Да. Има един червени за 200 лева. Червени какви качулати? Гладки. Гладки? Да. От Видин. Да. И каква порода? Какво са лъчи? Лимоновски си. Видински си. Македонските са с паднали опашки големи. Ами те са качулати. Гладки има. Те бяха гладки. Гладки има, да. Това не познавам хората. И с тях ги завърнят, е? Тя ги докарах тук Да. и имах. Ще кажа, докарах ги. Да. Фирма за две беше. Отивам при Сомско при Бургас, май Хрик. Взимам един новия лимон. Чист лимонов. Сомско имаше лимоновата връзка на разе. Женска места. Пътуна. Навъртени. Навъртени. Отдо. Правим чижи ги взех при мене. Почва да вадя пилета. Гладки и дерогачи. Всичко са тлекши. Направих лимонови. От мазия, от местна. Магията откъде го взе? От Бургас, от Майя Хейка. Аха. А той е докарал от
Русия. Значи, тъй или иначе основата е местен гълъб и мавия. Да. И белите първо и след това и жълтите пак. Пак като е жълти. С мавия. Да. И почва да варят и мустакати, Да. качулати Защото и вече вие ги Защото и давам селектирате на рокче само. давам ги на лапата да виж, да ги дигат да ги заварят. Да. Не се гледат. Аз вземам гладко да мине или качула. Или гладко, или рогато. Да. И на въртение най-вече. Отдолу. Това е най-важно. Трябва да капа. Бе, на ниско се въртят. Ами от високо, примерно като дигнеш, викаш Като 6 часа горе лястичка седи, и като лястовичка оттам прави а ли? додолу пада. Оттам от високо пак пада. Има тук живи хора, може да питаш. Не е само от ниско. Само диско, точка първо почва. От точка пак пада. Прави 3-4 и изведнъж няма го, седно не седно. Лента додолу. Долу става на каша. И умира. Те от толкова Значи, високо паднат. червена ми падна, представя беше за 6 месеца малката. Дойдаха те, докато са ми сливи деде, и бе ми горял. Точка ти хора да кой е, прямое кой е червен. Кой гълъб? Да, горе ми гледам, само един останал. Дед нещо долу си задолу. Оставя лапата на земята, бяга на улица, долу там добра до магазина, Да. аз това края на земята. Паднала. Спаднала, уши изкочили. Да, те изкачат очите. Да. Бягам тук, когато един оживява, Ай сега. И очите как? забраха очите. Прибират се очите. Да. Разей колото, я отправя, бях седил в каваника. Пите на моят ти приятел, лъж вика. Към, може да направя вкъщи да влезе, да им пада. Може да вали. Лайка ще видиш. Това ми стига от гълбарика, така я хвърля. Така. Има И се завърта веднага. един кубик тук има. Сърди като чаша хвърля тук, да не е. Хвърля като тук падне се уби. Уби се, умре. Чуби се назад. Чуби се. Аз ще умъртя им прави. Те направиха лимоновиче. Да пили всеки от томото един червени месец. Поремих с лимоновиче. От глада гълъб с рогатите ги сложи. С лимоновиче имат мустак. После да правят червени с мустачки, туйновник. Пак повторях с лимоново. Да. Те ми беше много хубаво така, нали? То в началото. Да. Да. И те да правят червени рогати. Бели станаха, лимонови и червени. Значи имате видинско вътре, да кажа. Чакай сега, видинско още няма такава нищо. От филма видинско помните за 500 лева. Да, червени. Разбира се, да. Вече и еше на червените рогатите моите. Да. Да ги подобриш стойките ли за Да, което? малко да е Са ли разваля въртени? Нямам и като хем да е останало нищо Да, въртени. да. Аз като спомням човека, той ми каза, това е един офис. Вика, като бях лак, вика, нямаше блокови, сме ги дигали, вика, от банинки, вика. И се въртяха. Всичко въртеше, да деш масайка, да се кърняха. След това ги правят широки, големи. Да кърняха, вика, явно ти ги взех. Те са ги един от два ми направи, и покара се, вете, разби ги, нага. Направи ги, разби ги, вкара едно кашло, те са имали чисто с кашло. Има си едно гладко дела, на цигите кашлото, и трябва да го. И това е аз. Жена се при мене. И кога това е чая, ще я пробвам малко. И ви... Пак бях да се бял рогат. Да. И какво извади? Скараха. Не мога да видя аз снимки, аз ще да намеря. Снимки, като намерите снимки. Мъжки го имам направо, така е. Брата му бийте, ли? Виж, да. Назаре? Би така трепка се така. По-умно. Да. И аз ще намеря снимки. Той коя година вече? Да създали. Става действително година. Тогава някакво дружество, тук знам, че има някакво нещо, дружество имало. Някъде участвали сте, изложби нещо, някакви документи. 2 месеца ми дружество и се скараха и той беше. То е било някакво общо за канарчета, за всичко, не? Те беше, но нищо не стана. Нищо не стана. Аз имам къща. Това е просто някакво признание на породата на изложба, нещо там, да? Нямаше нищо. Изкараха ми едно. Другите тук галабарите, местните файтос, харесаха ли, като
Чуй, век ли бил? Да, защото Още не ги дава. Защото тогава се е гледал само местно. И Аз такива, не- а ти не си дал на никой. Никой съм дал, аз ги карах да видим. А, във Видин кара. Да видим карах. Там ги дава. Там ги купуваха. Да. Там дали няма да има останало? Няма да има вече това преди колко години. Тук на никой не дават. Не. Ти тогава... И кърватли как стана Бата работа Иван после? спеше тук отвънка на улицата да го давам. Чакаше му. Чакаше му. Ма не му давах. Не. И вече почна да го давам. И как стана работа там, тъй като взеха и после... Ами идох аз съм, даже не се им подарял, защото бяха много. Да. Той е по почта, май, взимате дигайте. После пастъря, изкарах го и пошибна с бейте, брат. Не мога да вкарам кръв, взеха да не мога да вадя. Как? Минат пиленца. Да, само Близко родствена кръв да, и... да. И се подобриха. И станаха малко така пуснати. По-хубави така станаха. Ти на колко години си в момента? 61. 61. От колко ги гледаш? Колко години тогава? Но от първи клас. От първи клас. 7-8 годишен си. 7 бях, след което до 1970. Те тогава парите са били други. За два дивака, баща ми за два дивака. Да, те направих. Ако черните ги направих, интересно, аз ще може да чуем. Защото пак с местен гълъб не може ли черен местен? Черен места няма. А няма черни местни Няма. тогава. Едно мъжко лимово имах, падаше от до. Къщата го обарих да го види Да? и паднах по слепя се толкова. Чул горе на тавана. Значи, дал една бяла фотография горе. И той не се. Само знаеш цомни. Де, И си я да варя пилета. какви излизат ни сиви Сиви. такива, сиви. Да. И сиви, Кюмержи, някакви викат. сиви, черното бяха, вчера са бели от деца. И почна да правят черните, или от тях? Или от сивите след? Виж какво става? Изкарах един чип, дадах това прави някакви жени, те не знаят кой. Трепаха ги. Валя втори, ставих ги за мен. Свалих, чисто го разбих. Свалих ги долу вече. Те си ги го оставях. И взеха да вадят червени. От бяло и жълто, Червено, сиви, с бял после гердан. червени. Води муюка от Бургас, вика, те тук са румънски хват. Той да съм към от тия си дива се варя. Той жука като си. Той има такива румънски кастани, деца с гердан. От друга не си изобри. Само от тия дива се варя. Следващия път знаха черно. Аз се това си учи. И червено варят и черно почна да варят. Той ми изкараха чисто бели рогати. И много цветове в тях. От да, бели рогати, карах с другите и станаха супер. Черните са Не, изчистили. да, сам те станаха супер. А черните го даде с червените рогати и почти се изчистили. Да. Червените. И почти ми станаха повече. Обаче тези Ами рогати- да направим една оговорка пак за още така като намериш снимките и другите, да направим още една среща, пак да ни разкажеш Аз така, се обадя, аз ще ви намеря снимки. как е било след това продължението там с Карнобат, как сте се отказали. Да, няма проблем. Направим още една среща Иван спеше пред къщи. в най-скоро време. С няма жълта зъна спяха пред къщи тогава. Той цомните какво се викаше. Той няма да пусне къщи. Аз не пускай. Добре, благодаря ви.